При непрестанен дъжд започна срещата между Спартак Варна и Левски Кюстендил. Домакините се хвърляха в мъжка битка от първата минута и играта се водеше изцяло в половината на гостите. Публиката видя красиви изпълнения на Пламен Тиннев, който на два пъти в 35-та и 46-та минута нямаше шанс да отбележи. Отново 11-торката на Спартак напредна. 58-та минута по десния фланг центрира точно пред наказателното поле, но ударът в глава на Валентин Станчев бе спасен от вратаря Петков. Решителният си удар соколите нанесоха в последните 10 минути. След подаване на капитана Валентин Станчев, Иво Георгиев бе избрал най-вярната позиция и простреля с глава вратата на Левски Кюстендил. В 86-та минута влезлият през второто полувреме Наско Костадинов изпрати топката от дълбочина към Пламен Тиннев, който елегантно прехвърли вратаря Петков. Срещата бе коректна и авторитетно ръководена от главния съдия Петър Янински. Но за мен беше учудващо, че нашия отбор да игра толкова слабо. Може би това беше най-слабия матч за целия полусезон. Също очаквах повече от Спартак. Може би и те така бяха притеснени от това, че ние напоследък също имахме някои успехи. Общо взето оценката ми е, че е слаб матч. Осигурихме едно оставане в група и сега те така са свикнали и футболистите. Нали, в повечето случаи навън да не се напъдат много, вътре да си бият и са си спокойни. И понеже имаме още две домакинства, сме напълно спокойни, че няма да има някакви сериозни сътресения и може би оттам идват тези проблеми. Трябва да дадем заслуженето на нашия отбор. Все пак създадахме няколко положения. И първото, и второто, и съвсем заслужено. Спечелихме. Другия въпрос е, това е наши задачи, които ние трябва да мислим за анализ, за кой играе по-добре. Той има право да говори, както и аз говоря. Мятам, че заслужено беше победата. Ние преследваме и двата отбора една цел. В шестицата да бъдем. Но нас открива възможност, като имаме предвид, че другия отбор, който е Локомотив, той ще ни гостува. И едно добро представяне в останалите три кръга, които са. Иво Георгиев се възползва от грешка на защита на Локомотив.